Здравейте хора, днес ще отварям топчевците от Калфан, свежите супергерои. И така, имам 5 топчевци и сега ще ги разопаковаме. Така. И сега ще видим първото какво ни се пада. Това е. Извинете за звука. Това е Роко Бърколито. Така. Продължаваме с торто. Още един. Роко Бърколито. Това е малко тъпо. Жопо се пада два. Не повтаряхте се. И така. И това е... това е малината. И тя се казва Мис Бери. Да. И така. Остава две топчо. Още един е Роко Бърколито. Това е много гадно. Защото се повтарят вече на три. Пъти. Аз не съм така. И нищо, поне имам три топчета. И сега. И отново Мис Бери. И така, това бяха всички топчовци. Имам и кунг-фу. Прасковата, но не мога да намеря сега. Мис Бери и Роко Бърколито. И така хора, това беше от мене. И чао, до следващия